Тоест, този контролер, Razer-ския, се разпознава точно като Xbox 360 геймпад. И това означава, че не би следвало да се притеснявате, ще може ли да го подкарате, ще върви ли в игрите. Въобще Windows твърди, че това е оригинален Xbox контролер и съответно всяка една игра, която поддържа Xbox контролер, трябва да върви перфектно с него. Пипнах лекичко настройките на камерата. В момента трябва да виждате малко по-реален цвят на бутоните. Ето така изглежда горе-долу Razer Onza Tournament Edition. Между другото, инсталацията приключи и контролера се инсталира съвсем успешно в на моята Windows 7. Предполагам, че и на Vista тази инсталация трябва да потича по този начин. За XP най-вероятно трябва да си свалите драйвери от сайта на Microsoft. Сложил съм линка в статията в блога. Razer нямат специфични драйвери за Razer Onza, защото, както казах преди малко, този контролер е направен да се отчита като Xbox контролер, т.е. няма нужда от допълнителен софтуер, което е и един голям плюс. Естествено, това означава, че няма как да ползвате макрота, няма как да си създавате макрота, нещо на което сме свикнали от другите Razer продукти. Имам предвид макрота на PC и на Xbox, така или иначе няма как, но тук идват допълнителните бутони, за които ви споменах по-рано. Сега ще ви покажа как работят. Както виждате, имаме два бутона, Remap Left и Remap Right. Тук имаме черна лентичка, под която има светещи надписи. Като натиснете Remap Right или Remap Left, ви показва кой бутон в момента е прикачен към това копче. Ако искаме да променим десния бутон, примерно този, да го направим да е тригър, натискаме ремапа и натискаме тригър. Пускаме и ето резултата, че десния бутон вече е спусък. Същото и с левия, ако искаме да го направим бъмпър, натискаме и той вече е бъмпър. Ако натисна това, нищо не се случва. Ако натисна тук, става спусък. Натискаме Y, B, A и така нататък. По този начин много бързо и лесно може да си ремапвате бутоните на който и да е един от наличните тук копчета. Това е доста удобно по простата причина, че може да се случва по време на игра. Няма нужда да излизате по никакъв начин от играта и въобще всичко става on the fly по много лесен начин, независимо дали сте на Xbox или PC. Набързо за разликите между Razer Onza Tournament Edition и стандартата Razer Onza, освен цената, за нея ще спомена след малко. Стандартната Onza няма ето тези колелца, които позволяват настройване на силата, необходима за активиране на гъбките, и също така няма подсветка, т.е. тя не свети, и кабела там не е с текстилна оплетка, като тук е обикновен. И не на последно място по важност, това не е гумирано, самата материя не е гумирана, т.е. най-вероятно ще е малко по-хлъзгав. Относно цената, стандартната Onza
в България ще струва 79-80 лева. Razer Onza Tournament Edition, тази ще струва 99 лева. А Dragon Age Tournament Edition, ако не знаете за какво става въпрос, това въобще не е Tournament Edition, но Boydison с логото на Dragon Age, тук има кръв и така нататък. Когато дойде, най-вероятно ще струва около 120 лева. Големия въпрос, който всички задават, е кога ще можем да се докопаме до Razer Onza. Razer официално казаха, че в България можем да очакваме другата седмица, днес е 27 е датата, в която правя това ревю, така че по някое време другата седмица се очакват първи бройки от Razer Onza, като моят съвет е да чекнете Озон. Там ще се появи инфо, когато излезат, защото бойките, които ще дойдат, ще бъдат малко. Наистина, просто има световен мащаб, има шортич на Razer Onza, така че ще дойдат съвсем малко бойки първоначално. Затова моят съвет наистина е да чекнете, да чеквате Озон BG за инфо. Аз естествено също ще публикувам информация, когато се разбере и контролера бъде пуснат в продажба. Разбира се, контролера има и force feedback, т.е. ще вибрира, когато там се случват някакви неща в играта. Просто в момента нямам идея как да ви го демонстрирам. Най-вероятно трябва да пусна някоя игра и да го тествам директно там. И въобще ли, това е накратко анбоксинга ми и прегледа на някои от основните фьючерс на Razer Onza Tournament Edition. Ако имате някакви въпроси или искате да ви кажа как се държи контролера в някоя игра, стига тя да не е First Person Shooter, защото First Person Shooter-ите са направени да се играят с мишка и с клавиатура, а не с контролер, пуснете в коментарите и надявам се да ви е било интересно. Така, благодаря ви, че гледахте. Аз съм Марто Стонев, Стренджера, и ви желая приятна игра.